наистина искам да декларирам, че този турнир е по-специален и лично за мен. Вие всички вече чухте регламента, чухте условията, при които ще се състезавате, и въпреки че всички ние знаем, че добрата спортна злоба, желанието за победа ще бъдат доминантни на този турнир, а аз вече, гледайки пета година, знам, че нещото, което доминира на този турнир, е приятелството. Целта е вие всички да станете приятели, да се разбирате и дай Боже, след като си тръгнете, да продължавате да поддържате връзки и контакти. Това за нас наистина е най-важното. Наистина, ако мога да кажа, палитрата на участници е много широка, много голяма. Това също ни радва и пак искам да кажа, че всъщност девизът на този турнир трябва да е: всички деца са еднакви и ние мислим еднакво за вас. Успех на всички и още веднъж станете приятели!